Пътя нагоре, за езерата, към хижа Рилски езера. Покрай мен профучават няколко моторни шини. На отклонението за хижа Скакавица видях и една огромна, високопроходима машина. На практика се беше камион да се пробива път през дълбокия сняг. Няма нищо законно всъщност. Най-напред общината е продала земята извън национален парк Рила на въпросната офшорна фирма Рила Спорт АД. Общината е продала тази земя, ама тя не е била нейна, тя е била държавна земя. А как я е продала, кажете ми. Аз не мога да ви кажа. Хем съм адвокат, съм чел всички документи. После има някаква странна липса на концесия в територията на национален парк Рила, където попада проекта за супер пътища. Самите инвеститори са показали макети, инвестиционни намерения и планове, които изглеждат ужасяващо. Те си ги показали напълно така свободно, без да се крият, без да прикрият нещо, едва ли не горди от това, което ще правят. Това, което ще правят е следното. Първо те взимат за всеки от тези различни хиперкурорти, взимат под аренда или с право на ползване безсрочно, или под аренда за поне 10 години всички хижи в района, включително високопланинските хижи. След като ги вземат, ще започнат ремонт. Като стигнах новата хижа на Рилски езера, се оказа, че тя е в много голям ремонт. Дневният бар и кухнята са абсолютно разбити и ги правят наново. Единственото, което може да направи туриста там е да спи. Но на фона на музиката, която са пуснали работниците. Като говорим за инвеститорите, аз не смятам, че тези хора са инвеститори в истинския смисъл на думата. Те не са там, за да правят някакви печалби. Това би ги разбрал. Те са там, за да перат пари. Реално, според нашите разчети, ще бъде изключително нерентабилно да се строят ски курорти от северните склонове на Рила. Ще припомня, че в Алпите банките спряха да дават кредити на всякакви курорти, които са под клековия пояс. Защото просто сезонната къс и не е рентабилно. Снегът непрекъснато се стопява всеки ден, защото температурите са над нулата и замръзва всяка нощ и става поледица и ужас. Второ, това ще се съчетае с изключително грубия начин, по който в България разбират ски курорт. Архитектът, той е един единствен, който проектира ски писти в България, един идиот от соци време, който проектира писти по много зле. Така че не препятства ерозията, справка писта Томба на Банско. После, винаги тези проекти, макар и лоши, те не се спазват. Ако трябва една писта да е 5 метра, те я правят 35 метра широка. Тоест почти не остава гора. Отказаха да приемат или да внесат тази зона в Европейския съюз, не прави услуга на инвеститорите, макар че може би си мислят, че им прави услуга. Не им прави услуга, защото независимо от всичко, тази зона съществуват научните данни за нея и те трябва да бъде опазвана. Това са изискванията на европейските директиви. Територията на национален парк Рила, в момента те ги изсичат уж като противопожарни просеки, но те напълно съвпадат с бъдещия план за строеж на курорта Супер Хиперпаничите. Аз лично се надявам, че ще се опомнят много бързо, защото ако не се опомнят, те не само, че ще доведат до развитие тип Банско в района на Паничите, при нарушаване на толкова много закони едновременно, но и ще облекат и този район, и България на тежки санкции. В икономическо отношение, от една страна мафиотите изпират парите си, построявайки незаконно строителство. След това санкциите от Европа няма да закъснеят. Като цяло всичко това е незаконно и защото планът за курорта, така речен общ устройствен план на курорта Супер Паничите, не е приет и не е одобрен от държавата. В момента той обаче се изпълнява. Той не е приет, но се изпълнява. Това ще доведе евентуално до необходимостта от рушене на незаконното строителство, ако такова бъде направено до момента на санкциите от страна на Европа. И предполагам, че същите тези фирми, които са строили, ще се облагодетелстват по някакъв начин, рушейки построеното от тях. След което обаче същите тези хора, които строят незаконно, много е вероятно да поискат обезщетение от България, от държавата, което на практика ще е още една печалба за тях допълнителна. Препрали са парите и са получили обезщетение за това, че са препрали парите. В същото време българина ще трябва да плаща и глоби. Всеки един човек ще трябва да плаща с данъците си, ще трябва да плаща глобите, които ще бъдат наложени на България за неопазване на местообитанията и на ценните животински биологични видове в страната. Не може да позволим да продължат да съществуват и да положат началото на някакъв проект и не можем да очакваме, че този проект ще е зелен и хубав и ще има
всички разрешителни, след като пътя и лифта, с който стартира, не са легални. И в един момент осъзнах, че ако бездействам и нищо не правя, ще ме сте изключително срам пред моето собствено дете, че ще израсне и няма да може да види и да се радва на това, което ние всички сме се радвали до сега, 7-те езера, Националния парк, Величествените гори. Останах на практика без обяд, дори чай не ми направиха, за сметка на това гордо ми показаха пилоните, където отбелязват горна станция на лифта и това е точно на 10 метра от входа на хижата, границите на Националния парк. Никой не вярва, докато не го види с очите си. Видят ли го самите, всички, които са го видяли, са появили на протестите и са вече редом до нас в опитите си да спреме това беззаконие. Това решение, което е напълно в противоречие с интересите на страната, то има своя негативен икономически ефект върху обществото и ще има своя негативен политически ефект върху управляващата коалиция и те трябва да разберат това нещо и да се поправят колкото може по-бързо. Глобите! Кой ще плаща глобите? Пак сме тук и на зима, и на студ. За натура пак сме тук и на зима, и на студ. За натура пак сме тук и на скръпи жалост, довселяваш сърца. Най-важното според мен, което се роди на тези протести, това е гражданското съзнание и факта, че почнаха за нас да говорят не толкова като някакви еколози, защото аз не съм еколог, аз съм просто един човек, който обича България, обича българската природа. На мен много ми харесва идеята да има, като се случва нещо нередно в държавата и хората да не си траят и да се спотайват, ами да излизат на улиците и да показват, че не може така. Да има така нареченото гражданско общество. Викаме, чакаме, търся я, моля, сънувам я, мечтая, живея, нося я. Викаме, Рила бе, вятър духа, рила бе.